Чудим се защо не ни върви. Защо животът не се усеща като поредица от изпитания. Сякаш всичко е срещу нас. Хората ни предават. Плановете ни се провалят. А пък тялото ни се разболява. Духът ни пък се изморява до такава степен, че не можем да станем от леглото. Но какво ако това не е просто лош късмет? Какво ако всичко, което преживяваме, и доброто и лошото, е част от нещо много по-дълбоко? Нещо, което душата ни избрала още много преди да се роди. А ние всеки ден се ядосваме, всеки ден се нервираме и се чудим защо не ни върви, защо стана така, защо все на мен. По-натам във видеото ще разнищим този въпрос. Благодаря ви за доверието. В източните философии се казва: каквото посееш, това ще пожънеш. Това е кармата, не като наказание, а като отражение. Отражение на нашите действия, мисли и избори, които оставят следи. Не само в този живот, но и в следващите животи. Садгуру казва: кармата не е наказание, тя е просто паметта на живота. Затова понякога преживяваме болка, която не разбираме. Срещаме хора, които ни нараняват, без да сме им направили нищо. Повтарящи се модели, страхове, които сякаш не са наши. Това не са случайности. Това са едни уроци. Душата ни преминава през тях, за да се изчисти, да израсне и да си спомни. Истинският въпрос не е защо ми се случва това, а какво трябва да науча от това. Много духовни учители вярват, че ние не сме тук за първи път. Например, доктор Брайан Уайс, психиатър от Йейл, провел хиляди сесии регресии в минали животи, описва случаи, в които пациенти си спомнят животи, езици, дори исторически събития, които никога не са учили. Душата се ражда отново и отново, не по навик, а по избор. Всяко прераждане е възможност. Възможността да се научим да прощаваме, да обичаме и да не се страхуваме. Душата не търси комфорт. Тя търси опит. Тук идва и мястото на астрологията, не като хороскоп по списание, а като език на душата. Твоето раждане наистина не е случайно. Планетите, позицията на Луната, домовете в наталната карта, това е код. И в този код се съдържат твоята карма, твоите дарби, твоите уроци и твоите потенциали. Ето какво казва астрологът Дейн Ръдя. Наталната карта не показва какво си, какво можеш да станеш. Когато научим какво душата ни е избрала за този живот, спираме да се борим. Започваме просто да се движим с потока, а не срещу него. Замисляли ли сте се, защо се срещаш със същите типове хора? Защо сякаш пак и пак попадаш в една и съща ситуация? Защо някои хора успяват с лекота, а на теб всичко ти коства толкова много усилия? Може би душата ти е избрала по-труден път, за да изчисти повече неща, за да води, а не да следва, за да носи светлината там, където е най-тъмно. Запитай се, какви уроци ви носят най-близките ми хора? Какви повтарящи се модели ме карат да се будя всеки ден? Кога последно послушах интуицията си? Душата говори тихо, но винаги. Просто трябва да се научим да я слушаме. Световно известният физик Никола Тесла казва:
Ако искаш да разбереш тайните на Вселената, мисли в чистота, енергия и вибрация. Днес квантовата физика започва да доказва онова, което мистиците знаят от хиляди години. Че всичко е енергия, че мислите влияят на материята, че ние създаваме реалността си не само с действията си, а и с емоциите си, убежденията си, кармата си. Всичко има смисъл, дори когато изглежда объркано, дори когато ни боли. Душата ни не е тук, за да избяга от трудностите, а за да ги прегърне и да ги изцели, и да ги преобрази, да направи възможно най-доброто за нас. Има начин да разбереш защо нещата са такива, каквито са, защо точно тези хора са в живота ти, защо точно тези уроци се повтарят. Започни първо от себе си. Погледни в картата на душата, в твоето звездно ДНК. Там ще откриеш отговорите, които търсиш. Те винаги са били в теб. Ние често търсим отговорите навън. В хората, в обстоятелствата, в съдбата. Но истинските отговори винаги са били вътре в нас. Душата ти не е тук случайно. Тя има своя път, своите уроци, своята мисия. И когато започнеш да разбираш знаците, животът вече не изглежда като хаос, а като карта. Карта към пробуждането ти. Карма, минали животи, душевни преходи, астрология, натална карта. Всичко това са инструменти, но ти си пътят. Ти си началото на промяната. Ако това видео е докоснало нещо в теб, ако си почувствал, че това не е просто съдържание, а зов от душата ти, абонирай се за канала, защото тук не просто говорим, а тук се пробуждаме и това е само началото. Благодаря ти, че беше тук. Нека пътят ти бъде светъл, осъзнат и истински. А сега нека да направим кратка медитация. Настани се удобно, легни си спокойно, затвори очи и насочи вниманието си върху тялото си отвътре. Нека заедно поемем дълбок, бавен въздух през носа. Задръж за миг и издишай бавно през устата. Още веднъж вдишай покой и издишай напрежението. Точно така. Сега нека просто позволим на дишането да се установи в своя естествен ритъм. Не го променяй. Само го наблюдавай внимателно. Отпусни се. Вдишване. Издишване. С всяко издишване тялото се отпуска все повече. Остави раменете да се отпуснат, челото да омекне, челюстта да се освободи. Нека всяка мисъл, която идва, просто мине като облак в небето. Ти не си мислите си. Ти си тишината между тях. Просто бъди тук, в този миг, с дишането и със себе си. Ти си в безопасност. Този момент е за теб. Тук и сега всичко е наред. Сега, когато си готов, бавно започни да се връщаш. Почувствай тялото си, забележи звуците около теб. И когато си готов, отвори очи. Запомни,
върнеш тук по всяко време. Покой и тишина винаги те чакат отвътре в тялото ти.